Лъгате, братко! Казано накратко! Лъгате, братко! Братко, демократко! Лъгат отпред, отзад и на смени! Лъгаха на смени, малки и големи! Лъгате, братко! Лъгате по целия! Тебе те лъгаха, ни живия, ни умрения! Лъгате, братко! Право в очите! От земята до небето! От главата до петите! Лъгате бащата и майката и жената! Лъгате сестрата и братите и децата! Тъщата ти лъгаха! Пардон, братко! Лъгаха и здравата, ма сладко, сладко! Лъгате, приятели! По-приятелски! Лъгате, предатели! По-предателски! Лъгате, братко! За волното ято! За белите ластовици! За близкото лято! Лъгате! Лъгате, лъгате, мамка му стара, лъгате яко, даже пред ултара. Лъгате, братко, ама вече ти е ред, в тая каца да бръкнеш с кал и с мед. Време ти е, братко, да хванеш метлата. От кога не сме се виждали, Тошко? Ще ги броиме на десетки години. На десетки години, да. Десетки, ама няма да казваме колко десетки. Няма да казвам, но са десетки. Случи ми се смеят, че карай, да. И сега, уважаеми зрители, за по-старите хора, като мен, Мариана и Тодор Старачеви бяха, не знам какво да ги сравним за днешно време, сигурно като Криско и Галена или нещо там. Извинявай за по-младите да разбират колко сте били супер хит дует от уния времена. Бяхме нагласени точно за времето, което ни изискваше. Музиката, текстовете, всичко беше нагласено точно. Дори имаше текстове на песни, които ме вкараха в няколко районни управления и така нататък. Но за това не ми се говори, защото ще излезна дизидент. Аз не искам. Аз съм весела личност. Така, кажи ми, ти написа химн на протеста. Кое те накара да го напиши? Още, кое те кара да ходиш да протестираш? Сашо, аз участвам в Съединените щати в бомбата Хирошима. Днеска е време да спомена, че е 11 септември. Ако бях там, щях да участвам в друг протест. И той е денят, когато кулите беха ударени от терористи, ако си спомниш, самолетите. Много добре спомням как забиха боингите в кулите и се срутиха. И това тук означава, нали, че аз съм съпричастен. Кое е това? Черното. Какво вадиш от джоба? Ами, взел съм си черната маска, защото съм съпричастен. Съм хората, които починаха, около 3000 души. А това, което ме кара да участвам в протестите тук, е това, че аз не разбирам много от политика. Аз въобще ме няма в тази зона. Обаче хората са страшно много. Аз, щом като всички са на площада, аз трябва да съм там, защото моите деца ще ми се смеят. Че кажат, баща ми, ти какво правиш тая България? Нищо не правиш. Лежиш и пиеш кафе. Няма такова нещо. Ти по едно време каза, стари сме. Не сме стари, а сме възрастни. Извинявай. Малко сме така възрастни. Обаче ние сме длъжни да покажем на младоците, които ще поемат от тук нататък колелото на историята в България, че на тези процеси трябва да сме всички. Аз специално искам да покажа на всички музиканти, на хора на изкуството, на хора, които се занимават с... които дърпат към себе си много други хора, че трябва в този момент да са там. Иначе няма. Иначе не може. Да? Колко време изкара в щатите? Ами аз съм от 84-та година гражданин на Съединените американски щати и нещо, което никой не знае, почетен гражданин на Русия. Да, от Олимпийските игри, 80-та година. Там свирех, пеех и те ме направиха накрая почетен гражданин. А между другото бях и шампион по плуване. Ти затова ли ме покани тук? Играх националния по водна топка. Поканихте заради химна, който си написал за протестите, и те поканих, защото да... Как си го обясняваш, че един като Кирил Маричко каза, бе, това е гаранцията, че едните мутри няма да бъдат сменени от други мутри. Въобще доста по-различна... Няма такова нещо. Искам една забележка за това. Аз нощи беше много гневен, бе, Сашо.
приемай ги нещата по-спокойно, ще стане. Ще стане. Но проблемът е, че и музиканти, и артисти са малко умнички. И ако трябва да участват в тези протести, трябва да го направят от сърце, без никакво заплащане. Само, че не трябва да се забравя, че след протестите идват избори. А изборите се плащат. Тоест, аз ако участвам сега в протестите и после отида в някои от там някакви партички малки... Не, ти сега като участваш в протестите, никога няма да те герб, да те вземат, да им пееш и да се бъдят? Неща да ме взимат. Неща, аз не ги обичам достатъчно. Аз съм първия, който си... Аз бях член на герб. Първият, който си хвърли членската карта поне на една конференция на Витоша и който ми обясни, че не ставате. Първият съм аз, който го направи. Аз не знаех, че си бил член на герба. Ами кога? Имаше много народ и аз дойдох за малко и се втурнах в народа и трябваше да участвам. Имаше един Цветанов, Бойко Борисов. Седяха зад мене, аз събирах като музикант хората, събирах много, стотици, десетки стотици хора да събирах. Обаче мина се известно време и обаждам се на Цветанов, телефонът му дава заето. Утре му се обаждам, дава за край. Тоест, взехме властта и преустановихме всякаква връзка с хората. Айде, на изкуството! Край. Ти говориш, че си им свирил и пял преди да вземат властта. Разбира се, ако ти трябва един от първите хора, които видяха на улиците това мнозинство и застана на сцената, за да им каже, най-после се освободихме от комунистическия режим. Това бех аз. Аз мисля, че изкарах до голяма степен този протест, вик на ГЕРБ. Ние ще вземем властта и ще победим и така нататък. Но и първия, който си подаде оставката от ГЕРБ, бях аз. Първия, може би на Витоша, хората, които се събраха, бяха свидетели, когато им казах, кой спечели изборите? Ние. Ами това е комунистическо забрание. Вие сте 30 души. Колко души има членове тук на ГЕРБ в район Витоша? Ами 1500. Е, за какво говорим? Вземете си всичко. Довиждане. Добре, кое те накара? Аз така и не разбирам до този момент. Извини. Ами това, че тогава Бойко Борисов имаше авторитет и дърпаше каруцата напред. И всички мислиха, че са дали своето за революцията. Никой нищо не даде. Всички се изпокриха като мишки, заети по работа и насам нататък. И оттам се почна да управлява правителството на ГЕРБ. Събрахме много народ, обаче никой не помагаше. Беха ни такива... И аз усетих, че след като така се действа в тази партия, нещата няма да станат рано или късно. А сега е късното и става. ГЕРБ си отива. Кога обаче и как ще стане отиване? Това е големият въпрос. А отиването, Сашо, не може да не стане. Не може да не стане, колкото и гербисти да изкарат на изборите, каквото и да направят до изборите. Не може да стане. Щом като народът не ги иска, по един или друг начин, спонтанно или планирано, нещата ще си легнат там, където трябва. Зад нас идват, на площада аз виждам, инженери, виждам продавачи в магазини, търговци, бизнесмени, всякакви хора, интелигентни, неинтелигентни, всякакви. Хората не ги щат, Сашо. И трябва да им стане ясно. Ние не ви искаме. И аз отстрани се присъединявам с моята песен. Аз друго не мога да направя. Аз съм, може би, възрастен и трябва да покажа на моите колеги какво трябва да правят. Да излезат на площада, защото всеки един от тях носи по минимум 1000 души почитатели. Нищо няма да ги заболи, ако всички са там, изпеят по една песен, нарисуват, кажат две стихове или нещо такова. Е, да, ама като излезеш, ги заклеймят като метежници, терористи, такива и после... Ами ако вземем властта... Еми, ако не я вземете... Целият живот е риск. Целият живот е риск. Аз като тръгнах някога с 1000 долара към Съединените щати и цялото си семейство, не беше ли риск? Не спах ли в хотели пълни с проститутки и с хлебарки? Не спах ли? Не свирих ли по площадите, където не ме искаха? Какъв е той българин? Аз обаче свирих, те казват, ела пак.
всичко е риск. Не работех, не събирах ли в дворовете, не събирах ли буклуци в училищните дворове, за да дам хляб на, на моето семейство в Съединените щати. Всичко е риск. Не свирих ли в луксозни хотели за по $1000 на вечер. Е, дойде и това. Така че човек трябва да рискува, иначе няма. Няма да стане. А риска в момента аз, ако ме питаш дали го оценявам, да, оценявам го. 80% да и 20% не. 80% ще победим и 20% може да ни турат някой крак некъде и нещо да се забави. Що си върна? Аз съм българин, Сашо. Това обясних и на моите деца. Гледайте каква паника е в България. И с културата, и с заплатите, и с какво ли не, и с правителството. Аз отивам и отивам на площада, преди да съм си намерил място, къде да живея. Отивам на площада, защото искам да съм един от всичките. Такава, промених си менталитета в тая държава за толкова години, за 40 години. И с този менталитет идвам да заразявам останалите. Ако мога. Ако не мога, се качвам на самолета и се прибирам. Искам да кажа, че докато в България беше една от големите звезди на времето, 80-те години, в щатите си станала анонимника, един от многото. А в Съединените щати имах много концерти. Правихме турнета в българските общности, правихме концерти по различни събития, ден на независим, 4 July, 4 юли. Тогава правихме концерт пред повече от 200 000 души в Кенектикът. И имах ангажименти, но там много рядко има наборени на пръстите се броят хората, които могат да живеят от... просто това са звездите. Огромни звезди. Огромни звезди, които получават достатък. Всички други си имат работа, свиркат си, тук, там, като ги поканят. Аз бях един от щастливите, че имаше българска общност, която обикалях, свирих на тях, водех, рецитирах. А в България дойдох, за да помогна, за да им покажа на хората, че един от българите, които е с почти американски менталитет и американски случки, е дошъл и е донесъл поезия, която разказва за живота на хората в Съединените щати. Нещо, което никой до сега не е правил. Сега ще видим втората част на този химн, който си написал за протестите. Защо па Вазов си сложил като текста? Ами, защото Вазов, мисля, че твоите зрители и нашите слушатели ще си го обяснат, че след като постигнахме такава голяма революция в нашия живот, след като излезахме на улицата, тогава са валидни и думите на големият български национален поет. По-добре да ги чуе. И тогава Балкана, Йош, щом буре захваща, ще спомни и нас, ще шуми, ще препраща. Славата им дивна, като някой ек. От урва на урва, Сашо. И от век на век. А, човек на човек сме. Ти са лакаца. Ама, че оригинал е от век на век. Е, добре. Да. О, добре. Дайте, с което да приключим. Дайте тая втора част, класика в жанре Тодор Плечев. Звучи страшно. Всенародна сила, време ти е, братко, да вдигнеш главата. Ако ти е скъпа, още свободата. И тогава Балкана, щом буря се хваща, ще спомни и нас, ще шуми, ще препраща. Словата ни дивна, като някой ек. От урва на урва, от човек на човек. От урва на урва, от човек на човек. Славата ни дивна, като някой ек. Ако има Господ, той ще ни прости. Кълили сме се нема, както е то. Салави!